Доктор Нигяр Джафер коментира, че се надява напрежението, което съществува в болницата, да намалее след смяната на ръководството. Това напрежение беше натрупано по най-различни причини. Синдикатите поставиха много остро въпроса за заплащането, за взаимоотношенията. Надявам се, час по-скоро болницата в Шумен да направи стъпки вече за сключване на нов рамков договор. Доктор Джафер допълни, че е важна комуникацията между новото ръководство, борда на директорите, новия директор и хората, които работят в болничното заведение. Според нея, така работещите ще се чувстват по-спокойни. Иначе липсата на диалог ще рефлектира върху пациентите, които искат по-добро обслужване и качествена медицинска помощ. Доктор Джафер коментира и липсата на кадри във все повече болнични заведения. Тя посочи, че не само младите лекари и специалисти напускат България. Преди това този проблем е бил типичен за по-малките болници, но от 10-15 години той става по-мащабен. В момента областните болници изпитват много сериозна криза за лекари, то по определени специалности, но не само по редките специалности. Вече имаме проблем, например, с специалисти по патоанатомия, по хирургия, педиатри. Хроничен дефицит. Тя допълни още, че първото, което трябва да се направи за излизане от тази ситуация, е много ясна стратегия на Министерството на здравеопазването, улекотен начин за специализация и възможност за развитие. Парите са важно нещо, но трябва да се промени и отношението на обществото и ръководството на лечебните заведения към специалистите, коментира още тя.